Профилът ни във Фейсбук ще се промени отново. От началото на 2012 година световната мрежа ще събере и обобщи цялата информация, която потребителят публикува в нея от момента на регистрацията му до днешна дата. Така всичките му приятели, споделени снимки и статии, както и интереси в определени сфери, ще бъдат събрани на едно място и видими за околните. Ще последва филтриране на информация, която потребителите ще започнат да получават. Тази тенденция ще позволи на всеки от нас да се ориентира в информационното поле, както и да възстанови нормалната комуникация в мрежата. В социалните мрежи имаше комуникация, т.е. аз самата общувах с хората, които са вътре. В момента аз почти не общувам, аз само хвърлям парчета информация. Някой хвърля върху мен, комуникация обаче няма. Така че според мен ще се опитат да намерят начин да се върнат към същността, което е комуникация, а не информация. Литературният клуб и клубът на фотографа също може да останат в историята. Неизбежното развитие на новите технологии премества предмета на интереса ни в интернет пространството, където едновременно и най-вече напълно безплатно ставаме членове на множество организации и клубове. Тези промени водят до поява на социални мрежи от нов тип, такава като webclub.bg. Иновативна онлайн платформа, ние наричаме мрежа на общностите или Community Network. Акцентът е върху общността или клубът. Тоест, ние искаме да хората не просто да имат приятели и контакти в мрежата, ами да се събират в общности, да участват в техния живот. Въпреки тези непрестанни улеснения, които социалните мрежи ни създават, възниква логичният въпрос дали потребителите успяват да ги използват ефективно. Всичко това има смисъл, ако потребителя го е разбрал и го ползва, за да можем да стигнем до него. Все повече и повече потребителя не разбира това нещо. Всички тези промени са продиктувани от желанието потребителят да бъде активен и доволен участник в социалната комуникация.